Къде съм го оставил? Ето го. От Велико Търново до София за 6 часа. Хората, които пътуват редовно, знаят, че разстоянието от Велико Търново до София се изминава за максимум 3 часа според натовареността на трафика. Но ситуацията в неделя беше малко по-различна. И аз споделете в коментарите, вие пътувахте ли в неделя след голямата буря и имахте ли проблем по време на пътуването. Интересно ми е да чуя какво е било положението в Добрич и в Видин. Както се вижда във видеото, при нас пътуването беше доста интересно изживяване. Но за щастие безаварийно и смея да кажа доста лежерно, като се има предвид факта, че съм с 2 малки деца в колата. Хората с деца ще ме разберат. По пътя имаше закъсали тирове, блъснали се автомобили, снегонавявания, непочистен път, задръствания преди тунелите на Хемус, но за щастие там се измъкнахме за по-малко от час. И така, 6 часа по-късно бяхме в София. За наше очудване на Софийското околовръстно ситуацията беше доста интересна. Пътят беше непочистен, но все пак се караше понякога.